Днес е 2 април. Световен ден за информираност за аутизма. На 2 април отбелязваме Световния ден за информираност на аутизма, обявен от Организацията за обединените нации. За много семейства това е ден на приемането, разбирането и подкрепата, а за обществото възможно да научим повече за различията и силните страни на хората от аутичния спектър. Аутизмът или разстройството от аутични спектри е невроразвитийно състояние, което влияе върху начина, по който човек комуникира, взаимодейства със света и възприема средата около себе си. Това не е болест, а различен начин на развитие. Кога може да се забележи наличието на аутизъм? Признаците често се появяват в ранна детска възраст, обикновено преди 3 годишна възраст. Детето избягва или рядко осъществява зрителен контакт. Не реагира на името си, забавяне или липса на говор, предпочита самостоятелна игра, повтарящи се движения, ролеене, пряскане с ръце. Силна чувствителност към шум, светлина, текстури. Понякога признаците стават по-видими при започване на детската градина или училище, когато се изискват повече социални умения и комуникация. Характерни черти на аутизма. Трудности в социалната комуникация и взаимодействие, ограничени или повтарящи се интереси и поведения, сензорна чувствителност към звук, допир, мирис и други. Необичаен начин на изразяване на емоции. Важно е да знаем, че аутизмът е спектър. Всяко дете е различно. Някои деца имат нужда от значителна подкрепа, други се справят самостоятелно. Много от тях преживяват силни страни като отличителна памет, внимание към детайла, логическо мислене или изключителни умения в определена област. Как родителите могат да помогнат? Потърсете ранна оценка и диагностика при съмнение. Работете с логопед, психолог, терапевти, по-ранна интервенция. Създавайте предвидима и спокойна среда. Насърчавайте комуникацията чрез думи, жестове, картини или алтернативни методи. Подкрепяйте силните страни и интереси на детето. Информирайте близките и учителите за нуждите на детето. Няма лечение, което да премахва аутизма, защото той не е заболяване. Но с подходяща подкрепа, разбиране и приемане, децата от аутичния спектър могат да развият своя потенциал и да водят пълноценен живот. Най-важното е да помним, различието не е недостатък. Подкрепата, търпението и любовта създава среда, в която всяко дете може да се чувства прието и ценно.